Здравейте! Сега ще ти покажа пълния процес от регистрация в Bybit през верификация, след това заявка за виртуална карта и след това заявка за физическа карта. Това, което ще ви е необходимо, да си направите едно селфи за верификацията. Също така ще ви трябва документ на английски език за вашия адрес. Може от Revolut да го изтеглите или банков документ. И ще е необходимо да си направите снимка на личната карта отпред и отзад. Но сега ще ви покажа целият процес. Натискате на рефералния линк, който е в общите чатове, и след това ви се отваря началната страница. Тук вече създавате вашия акаунт с вашия имейл. Написвате си имейла. Така, след това вече създавате парола. Паролата трябва да бъде с голяма буква, малка буква да има, от 8 символа да е нататък, да има някакъв препинателен знак, може тире да сложите и съответно цифри трябва да има. И натам, след това натискате бутона създаване на акаунт. Така, на почтата пристига един 6-цифров код. Отваряме почтата, обновявам самата почта и сега трябва да видим кода. Ето го, кодът е пристигнал. 189 829. Въвеждам тук цифрите. 189 829 и натискам бутона Enter. Така, сега вече системата ми показва, че акаунтът вече е създаден и сега започва процеса на верификация. Натискаме бутона верификация. Може тук, може и тук. Зависи от това къде при вас се показва на прозореца. Така, ето тук правим верификация за първо ниво. Натискаме тук бутона, съответно тук се избира държавата, тъй като IP-то локира, че е в България, директно се показва в България. Избирам ID карта, може верификация да направите с паспорт, с шофьорска книжка или с документ, че живеете на това място, т.е. че сте резидент. Избирам ID карта и потвърждение след това отдолу. Тук вече системата ме пита дали съм гражданин на щатите или на другите държави. Ако сте граждани на щатите, самата верификация е малко по-специфична. Аз избирам друга държава, натискам продължение и сега системата вече ме пита дали да ми се включи камерата на компютъра или мога да продължа от телефон. Натискам от тук надолу, избирам ID карта. Тук ми показва как трябва да бъде снимана ID картата, т.е. изцяло да се вижда цялата ID карта, да не е отрязана или пък да не е изключително малка. Тук системата ми дава възможност ако ID картата е предварително снимана, да я кача примерно от моя компютър, а мога да продължа и от телефон. Натискам бутона продължи от телефон и се появява QR код. Отваряте си вече на телефона QR кода, сканирате този QR код и вече може да продължите самата верификация на вашия телефон. Снимана отпред и отзад с телефона. Сега следващата стъпка е да си направите селфи с вашия телефон. При селфито трябва да съблюдавате, че трябва да имате въртеливи движения на главата. Самата система ви показва как трябва да си движите вашата глава, бавно и внимателно, и трябва да центрирате вашето лице вътре в самия правъгълник, който се показва. Така че следващата стъпка е селфито. И след като направим селфито, ще продължа нататък. След като направите селфито, вече системата ви изписва благодаря ви и вашата верификация вече е направена. Следващата стъпка е да натиснете бутона Return и ето виждате, верификацията вече е завършена за първо ниво. Така, от тук насетне трябва вече да се направи верификация за второ ниво. Натискате бутона Upgrade Now. Виждате, ето тук ви дава възможност да направите верификация за второ ниво, т.е. трябва да добавите документ за адрес. Натискате бутона Next. Отваря ви се отново въпрос дали сте граждани на Съединените щати или на други държави. Натискаме бутон друга държава, натискаме бутон Continue и тук вече системата изисква да въведем документ за адрес на английски език, вътре да са нашите три имена на английски и съответно адреса.
може да натиснете бутона Продължи от телефон. Ако пък го имате готов файла качен на вашия компютър, натискате ето тук и съответно сега ще намерим файла. Аз го имам предварително на моя лаптоп. Ето го. Всъщност тук е снимка при мен. Натискам Отвори. Няма значение дали вашия документ е в PDF или е в снимка. И следващата стъпка е да натиснете бутона Next. Така. Тук вече системата ни изписва, че в момента се прави проверка на адреса. След като завърши тази проверка, ще ни даде възможност да продължим нататък. Проверката вече е направена и системата ми изписва, че им благодари за това, че акаунтът вече е изцяло верифициран. Така, отиваме на бутона Return. И ето виждаме, че верификацията е преминала. И тук следващата стъпка е вече да си направим заявка за карта. Натискаме тук на менюто карт. И сега вече ще е необходимо да натиснем Приложи сега, жълтия бутон. Тук системата ме пита коя държава съм. Натискам потвърждение, че съм от България. След това натискам следващия бутон Next, тъй като вече верификацията е направена, адреса също е потвърден. Сега трябва да се направи верификация на телефонния номер. Натискаме бутона Settings. Ето тук виждате кода на държавата излиза. Тук се въвежда самия телефон. Сега ще го погледна. Така, въвеждате го без нулата отпред. 898 58 54 66 и натискам бутона изпращане на верификационен код на имейла. Така. Ето. Сега вече на имейла трябва да пристигне кода. Ще погледна. Ето го, кода пристигна. 726434. Въвеждам го тук. 726434 и натискам бутона потвърждение. Така. И сега вече трябва да пристигне код на телефона. Така. Изчаквам само да се появи кода на телефона, за да довършим верификацията и на самия телефон. Кода пристигна, въвеждам го. Така, 59 45 29 45 29. Натискам потвърждение. Така, и ето тук след малко трябва да се появи самия телефон, че е потвърден. Изчакваме, самата система прави проверка. Така, ето виждате, телефона се появи. Сега тук трябва да се запише рефералния код, който е от рефералния линк на човека, който ви е дал този линк за регистрация. По принцип това е опционално, но е хубаво да се пише всеки път, когато го изисква системата. Записвам кода 07 UADV и натискам бутона потвърждение. Така, сега вече системата ме пита за 3 въпроса. Тези 3 въпроса са много важни. Когато решите да теглите пари от вашия акаунт, винаги системата ще ви пита един от тези 3 въпроса. Тук първият въпрос е какво е името на вашето първо животно. В случая може да избирате, например, каква е вашата първа кола. Да речем, спокойно може да запишете тук Лада, примерно, или някаква друга марка на вашия автомобил. Тук какво е името на вашата баба. В случая тук може да запишем също какво е името на вашето животно или къде се срещнали вашите родители. В случая София. И тук какво е името на вашия пръв приятел. Я да видим какво има като опция. Какво е името на вашето първо животно или името на вашата баба. Мога това да избера и ето тук ще го запиша. В случая е Малина. Малкото име. Тук потвърждаваме, че сме съгласни с общите условия и натискаме бутона Продължи нататък.
Така, и ето вече виртуалната карта е под разглеждане, т.е. след малко тя ще бъде създадена. Отивам на менюто тук карти, да изчакам да бъде създадена моята карта и след това ще продължа нататък, за да ви покажа как може да си заявите и физическа карта. Картата вече е създадена, отваря ми се прозорец, на който вече мога да видя моята карта. Тя вече е активна, това е виртуалната карта. Тази карта може вече да я свържете с Google Pay и да правите онлайн плащания, ако имате пари вътре. Ето тук, натискайки върху това ученце, може да видите каква сума имате вътре, но преди това трябва да се затвори този изкачащ прозорец, натиска се бутона Next. Тук просто ви дава информация за менютата, които се показват. И сега вече може да се натисне върху ученцето и да се види, че има 0 евро. В тази карта може да имате и криптовалута и на практика самото плащане става, като самата криптовалута се обменя по курса, който е в момента на борсата. Така, ако искате да видите номера на картата, трябва да натиснете тук преглед на номера и тук вече системата ще иска да си попълните вашия адрес. Това го иска еднократно. Само веднъж, така че сега е необходимо да попълня адреса. Адреса се попълва на кирилица, т.е. на латиница, извинявайте. Да, обеля 1 е в случая, блок, обеля 2, извинявайте. Обеля 2, блок. Пишете ги както са на български, само че с латински букви. Блок 255. Под Г. Слагате запетайки да ги разделяте. Под Г е апартамент. Етаж 2, апартамент 73. Етаж 2, апартамент 73. Така, и тук се въвежда пощенския код. Може да сложите на София 1000 и тук вече се въвежда града София и натискате Submit. Така, и сега на имейла ще пристигне код, който трябва да го въведете. Обновявам почтата, за да видим дали кода вече е пристигнал. Така, както ви казах и по-рано, по някой път системата не винаги изпраща. Може и в момента да работят програмистите по самия сайт нещо, но ако е необходимо, ще изчакаме да се обнови системата. Ето го, кода вече пристигна. Така, 90 47 79. Въвеждате тук цифрите. 90 47 79 и натискаме бутона Enter. Така, и сега вече адресът е запаметен в системата. Натискаме преглед на номера. И сега вече трябва да заявим физическата карта. За да заявите физическата карта, ето тук в това поленце имате бутон Приложи сега. Натискаме го и вече системата ни води нататък. Тук вече ми показва как излизат имената. Ако искам да направя корекция, това ще бъдат имената, които ще бъдат написани на картата. Можете да намалите, т.е. да премахнете средното ви име, да оставите само име и фамилия. Ако имате отдолу в адреса някаква корекция, в случая при мен не излиза адреса, сега ще го попълня. България, ето тук сега ще сложа адреса. Отново на латиница. Да, Обеля 2, блок 255. Това е адреса, на който ще ви пристигне картата. Продължавам с адреса. Код Г. Етаж 2. Да, апартамент 7-2. Тъй като този човек, на който правим в момента регистрацията, е с
два апартамента, той притежава 7.2 и 7.3, но иска на 7.2 да му пристигне в почтенската кутия на апартамент 7.2. Записваме града, София и съответно отдолу почтенския код, може да сложим 1000. Тук системата изисква да напишем дали е същия адрес, който сме направили верификацията, или друг адрес. Аз ще напиша, че е друг адрес, another адрес и натискам Submit. Така, системата тук ми показва, че трябва сега да си въведа PIN код. Натискам бутона Set и тук сега си въвеждате вашия PIN код, с който ще теглите пари от физическата карта на банкомат, тъй като картата ще ви пристигне по почтата и в нея няма да има PIN код, а вие тук ще създавате във вашия акаунт PIN кода. Така, натискам тук бутона и записвам цифрите. И след това виждате, че има 0 евро такса за доставка, т.е. абсолютно безплатна е доставката и натискате бутона Приложи. Тук системата ми показва данните, които съм въвел, преглеждам ги, натискам бутона Потвърди и сега на имейла ще пристигне отново код. Виждате, че на имейла всеки път системата изпраща кодове, с които се потвърждава определени данни, които сме въвели, регистрация или верификация. Така, просто ще изчакаме да пристигне. Виждате, че по някой път по-бавно пристига почтата. Ето, пристигна кода. Сега ще го видя. 643320. Въвеждам го тук. 643320. И с това нещо вече заявката за физическата карта е направена. Натискам тук преглед на статус. И ето виждате виртуалната карта, която е активна, и физическата, която е неактивна. Съответно, тук ми изписва системата, че в рамките на 30 дни физическата карта ще бъде изпратена. С това нещо ви показах пълния процес на верификация, т.е. регистрация, верификация, заявка на виртуална карта и заявка на физическа карта. Очаквайте следващите видеа, в които ще ви покажа как да работите с менютата и съответно как можете да теглите, да внасяте във вашия акаунт. Само едно последно нещо искам да ви покажа. Ето тук върху кавото може да изберете език. Примерно, ако руския ви е по-лесен, може да натиснете върху руски и по този начин вече да визитат менюта на руски език. Само ще ви дам съвет, когато въвеждате вашите данни, езика да бъде избран английски, за да не се превежда на друг език, защото може да стане грешка, когато си въвеждате данните. Затова регистрацията, верификацията и въвеждането на вашия адрес, всичко се прави на английски език. След това вече, когато започнете работа с вашата борса, вашия акаунт може да преминете примерно на друг език. В случая руски, ако ви е по-лесен. Или някои от другите езици. Благодаря за вашето внимание. Надявам се, че това видео ви е полезно. Следвайте стъпките и много лесно ще направите целият процес на регистрация, верификация и поръчка на виртуална и физическа карта. Хубав ден от мен и до скоро!